О, да. Ще цъкайме дънджоин. Ние трябва Добре, да ги... какво ще бъде сега? Ще ги сцепяме тия. О, танка спре да сеца. Аааа. Интересно. Нали няма да ливнат? What the fuck, гледаме като филм изглеждам като... Ретар. Как така ми взеха лидера изведнъж? А? What the fuck, как? Няма. Изведнъж Dead Knight е лидер. Да, Е, аз това явно ще го правиме. Интересно, ама ще сме 4. Не се притеснявай. Няма опасност. Дори и 3 да сме. Дори и 2 да сме. Що? През цялото ли време трябва сме хилни? Да. А мен това също сме кефи. Ма не знам защо. Видя ли ме на какво приличам? Пода на тебе ти е яко, виж моите флоси. Вземи ли квестовете? Май ги тия квеста. Какво става? Сега ще тичкаме пак, ако... Оф, не мога да цъкнем тази. То па никой не джойнва. Но за какво записахме, бе? Ние можеше 4 човека да го избутаме това нещо. Сега пак трябва да се телепортирам, трябва да релодвам, защото всички се сбагняха. Бати по-мярското виждам всички. Isn't this bugged? No No budget. budget! Budget. No! Няма баджат. No budget. Но яко виждам обаче всички. На всички са им сиви хелтовете. Виждам само двама така. Това прави как се прави са? Узнай. От един път. Релада. Аз ще го направя накрая, като говорят с Артас. Не ми е ясно, що танкът ти пеша обаче. Фарта сен. Вади малко. Той ме чака мене. Спрете ли в глобал? Не стей мене сега. А, Я го изрите това. То няма хора. Акцепт. Your group leader has cancelled the road check. Махай се от групата, бе! Предатели! Да, ще го мина сам това. Може ли това? Лесно ли? Не, бе, не. 4 човека щехме. Може би имаше шанси за 3. Май, направо левце. Един път да се събереме. Излезна ли? Ага. Добре. Да искам ли? Махай се, да, махай го, ония. Не телепорт ту бе, телепорт out of. Са leave group. Аз съм забрал процедурата, защото съм... Готов ли си? Айде пак наново. Търсиме хора. Поне усетих, това беше миризмата на дънджена. Отново. И излезнах бързо, за. Ето го, бе! Кой го намери? Вина, трава, дъка,
Треще така, какво е това бе? И ще кажа, че не съм бърз, а? Какви с тебе? И Хантер, и Мейдж, Фойст, и взе хората. Явате вам, бе, хора. Е, така се прави. А не някакви миниатюрки. Аз като така се... Аааа! Подигравате ли ми се, бе? Ти като говориш не приказваш? Let's... Нямам око. Това е стабилно. Не, каквото и да стане, няма да го прекъсна. Изчезни. Не искам. Няма да прекъсна традицията да се телепортирам с Херстон прав. Никога. Никой не може да ме накара. Не, все пак си двамата. Добре, сега как да трябва да ги реинвам всичките? Аз забравих кои са. Момент, сега ще си припомня. Така. Ето така. Си. Ето така. Чакай. Я такова. Ли? Ливни. Защото ние не таковахме. Момент сега. I have one that is a friend. What? Странно как странно изглежда Жико. Ръхаца? Да. Да. Ръхаца? Да. Да. Усещам, че някой е БГ от тук. И това Да, по-мерски дунджон не можа ли да пуснеш? Какво бе това? Глупо. Дърпаме боса през вратата. Но пак са... Good, fast run. Аз исках нещо по-така. Бавно. Нали, мисъл. Таман бонус да узмем. Ти не са българи, ти са сърби или нещо друго. Нещо друго. Таман бонус да... Таман... Да узмем. Фу, става 100 танк бе! What the fuck? What? Какво се случи тук? Не знам, то танк някакъв болен. Какво? От какво е болен? От какво не е болен? Таман бонус да озгмем. Ето ти Реню, аз седем да пием, че ми фракна маната от тия буфове. What? Ще седем да пием трънки, но танка тръгна да умира. Хълк щеше да го убие. Не, наистина, виж му името на това. Скърч, Хълк. Или ти го дърпай, или другия меч да го дръпне през вратата. Изчакай, ре, нека другия. Или давай, яре ти, защото ни явно няма. Как? Блинк през вратата. И изчакай малко от другата страна. Блинкни се, изчакай малко да ти зареди и след това дръпни боса. Отдясно се пада един тулуп седнал на един трон. Просто фърли нещо по него и се телепортира обратно при нас. Мабо Айпо. Бейн, това е Бейн. Онова къде не трябва да го бием, да го бием, бла.
Да. Започваме. Някой да махне тия скелети от тука. Започваме да се... Деде, 4К, това е толкова мощно. Критове. Няма такива екстри при мен. Аз не гритвам. 10К. Бейн! Омага как го спрях, това не знам. Имаше чист Бейн тама, който май всички си го биеха. Ти спря ли? Не, аз не видях. Имаше Бейн, то се усети. Ама над ми къде е? Къде е? Стига бе! Тринкета. Гледай какъв е як, имам спринт на рога. Какво стана? Само ни прави някакви помии това А гей. къде отива? Натама? Сега ще се върне. Да викне още педераси сигурно. Няма ще го сцепим толкова. Бейн, спрете да удрете! Бейн! Спрете, бей! Ще ни смърти това за малко и аз да си замина. Има ли шанс нещо да направи локейшн, нещо някак си? Pain suppression, дай ми pain suppression! Дай ми! Някой ми дадеш това. Дай, абсорб. Не, то вече няма май Кое да значение. ти дам? Не, Инфюжн? то вече няма значение, защото... Той е кулдаун. Не е това. Ами? Не, трябваше ми това да се Бе, да. да се евокейтна. Абсорб? Да, точно. Дай, дай. Да ми се. Трябва по-специфичен бъдеще. Добре. Искам... Така като се замислих, не искам бавен рън. Особено с тия ненормалници. Излезна ли оттам? Не, чакай, той е първо. Не cancel leave. Да, направо ливка. Стив. Направо... Това беше най-отвратителният рън на Адгард Пинакъл. Не, всъщност не беше, защото някога Бейна направо ни стопява. Всъщност аз винаги оставам последен жив. Защото не се цъжа за разлика от другите. Първия Бейн, всъщност аз не го видях кога го каста, ама го усетих. Спокойно. Мажорите си знае работа.